Европейската централна банка е надежден източник на официална европейска статистическа информация, по-специално за финансови и парични показатели, т.е. за цялостното състояние на икономиката. Независимостта е от съществено значение за надеждността на статистиката. Договорът за функционирането на Европейския съюз дава независимост на Европейската централна банка и националните централни банки, а по този начин и на изготвянето и представянето на статистика. Статистиката съдържа важна информация за Управителния съвет на Европейската централна банка, органът, който определя нивата на основните лихвени проценти с главната цел да поддържа ценова стабилност. Recently published statistics indicate that euro area real GDP contracted by 0.2%. Статистиката на Европейската централна банка способства за запазването на стойността на еврото, валутата, която ползват 330 милиона граждани на еврозоната. Статистиката на Европейската централна банка се изготвя и публикува съвместно от националните централни банки в еврозоната и Европейската централна банка, които заедно образуват евросистемата. Тези усилия се координират от Комитета по статистика, който се състои от експерти по статистика от всички национални централни банки в Европейския съюз и Европейската централна банка. Данните се събират на местно равнище от националните централни банки, които са в тясна връзка с банките в собствените си държави. Данните се изпращат до Европейската централна банка, която изготвя статистическите данни за еврозоната. Накратко, всички централни банки на държавите от еврозоната работят заедно и ефективно, за да изготвят тези статистически данни. По този начин статистическата информация е хармонизирана и съпоставима в цялата еврозона. Тези статистически данни представят една единна и мащабна икономика. Европейската централна банка изготвя статистика за паричните и финансовите пазари, както и за банковата сфера. Всъщност има две системи за изготвяне на европейска статистика. Едната е ръководена от Европейската централна банка, а другата от Евростат. Други организации, като Организацията за икономическо сътрудничество и развитие, Банката за международни разплащания и Международният валутен фонд, също са важни източници на допълнителни икономически и финансови данни. Тези данни са важни за анализа на рисковете за ценовата стабилност, извършван от Управителния съвет. Генерална дирекция статистика на Европейската централна банка, екип от експерти публикува по 150 000 различни статистически редове с данни за платежния баланс на еврозоната, банкови лихвени проценти, парична и банкова статистика за спестяванията и кредитите на домакинствата, както и за обменните курсове и редица други данни. За изготвянето на статистика е важно тясното сътрудничество с банките и другите финансови институции. Те предоставят необработените данни. Европейската система на централните банки цели да запази минимална натовареността на респондентите. Същевременно качеството и поверителността са гарантирани. Прозрачността е важен принцип. Затова статистиката се публикува на уебсайта на Европейската централна банка, както и в няколко периодични публикации. Статистическата база данни на Европейската централна банка е уникален обществено достъпен източник на статистическа информация. Тя се използва всеки ден от хиляди студенти, журналисти, икономисти, банкери, прависти и други заинтересовани в целия свят. Статистиката на еврозоната също така допринася за общите икономически и финансови познания, като помага на хората да вземат решения за спестяванията, разходите и инвестициите си, предоставяйки им сигурна информация. Например, хората могат да сравнят лесно лихвените проценти по спестовните сметки, овърдрафта, потребителските и жилищни кредити в държавите от еврозоната. Измерването на динамиката на цените, които хората плащат за продукти и услуги в държавите от еврозоната, се нарича хармонизиран индекс на потребителските цени. Индексът се изчислява от Евростат съвместно с националните статистически служби. Европейската централна банка допринася за прецизността и достоверността на ценовата статистика.
Доброто измерване на ценовата динамика е важно не само за Европейската централна банка, но и за домакинствата, които трябва да планират месечните си разходи. Тази информация също е важна за таблото на Европейската централна банка за инфлацията, налично на нейния уебсайт. Може да посетите уебсайта на Европейската централна банка, за да откриете полезна статистическа информация. Достоверни и обективни данни за статистиката на паричните, банковите и финансовите пазари. Непременно го посетете!